път предаваме на живо от Центъра по лунна мелиорация. Поводът е 5 годишнината от създаването му. За всичко, което се случва тук, разговаряме с един от основателите му, господин Кръстев. Тази година честваме 5 години от създаването на института, но има поне 15 години от възникването на тази идея. Почти 10 години минаха в усилено търсене на възможности за реализацията. Навсякъде, където се обръщахме за помощ, ни приемаха за луди. В най-добрия случай се оправдаваха с липса на икономическа обосновка. Единствено от НАСА ни приеха на сериозно, но дори и те в началото не даваха никакви надежди. И така, един ден се обадиха. Не можехме да повярваме, бяха приели партньорството ни. Как успяхте да ги спечелите? Благодарение на едно щастливо стечение на обстоятелствата, просто времето на нашето предложение съвпадна с разработването на луноход от ново поколение и изпращането му на дългосрочна мисия на Луната. Оказа се, че луноходът може да бъде полезен за нашата дейност без никакви допълнителни инвестиции. В какво всъщност се състои вашата дейност? Тя е преди всичко артистична. Състои се в създаването на различни артефакти на Луната. Най-близкият аналог е лент-арта, но понеже се случва на Луната, по-точно би било да се казва мун-арт. Луноходът рисува по лунната повърхност, оставяйки среди по нея. Затова в нашите среди го наричаме лунограф. Задачата му е да извършва всякакви измервателни дейности, като се движи непрекъснато. Просто успяхме да убедим НАСА, че това движение от хаотично може да се превърне в целенасочено. Наложи се само минимална конструктивна намеса и монтиране на подходящия софтуер на управляващия модул. И така луноходът се превърна в лунограф. Дейността му е изцяло компютъризирана и се управлява от сателит. Така че всичко, което може да се нарисува на таблет, се дигитализира и се изпраща до лунохода чрез спътник. Той минава многократно по лунната повърхност, докато линията постигне необходимата дебелина. Обикновено един проект се изпълнява в зависимост от сложността от 1 до 3 седмици. Това не е ли прекалено скъпо удоволствие за една странична дейност? Лунографът се захранва със слънчеви батерии, така че няма никакви текущи разходи и може да работи постоянно. А дейността му от странична се превърна в основна. Така както една скучаеща домакиня започва да рисува, докато в кухнята й се приготвя вкусен обяд. И все едно случайен меценат беше открил изкуството й като къс самородно злато сред прибори и съдове от алпака в кухнята й. Наистина това, което беше започнало да се случва, далеч надхвърли най-смелите очаквания на колегите от нас. Добре, все пак има ли някакво практическо приложение вашата иновация? Ще ви дам един прост пример. Вземете едно произволно градско пространство. То е пренаселено от всякакъв тип визуална и текстова информация. Но въпреки всичко реклама продължава да се създава. Плащат се луди пари за квадратен метър рекламна площ или за секунда телевизионно време. А на Луната разполагаме с хиляди квадратни километра свободна площ и с цялото време на Вселената. Липсата на атмосфера там прави средата много подходяща за тая цел. Написаното или нарисуваното там е теоретично вечно. Няма дъждове или ветрове, които да го заличават, няма облаци, които да го закриват и практически е видимо от целия космос. Казаното до тук става ясно, че Луната е изключително подходяща за реклама. Имали ли сте такива предложения и от кого? Разбира се, бяхме атакувани от много световни компании. Няма да ги споменавам, за да не им правя допълнителна реклама.
Много известни графомани се блазниха да изпишат свои фрази на Луната. Много екстравагантни милиардери искаха да изненадат любимите си, като изпишат имената им там. Само няколко такива поръчки щяха да възвърнат многократно всички инвестиции на НАСА. Това, че направеното на Луната не може да се види с невъоръжено око, съвсем не го омаловажава. Напротив, прави го много по-ефективно. То действа на подсъзнателно ниво, нещо като ефекта на 25-я кадър, но усилен многократно. Затова трябва да сме изключително внимателни за характера на изписаните послания. Бяхме изправени пред морален и професионално-етичен казус. Какво, от кого и колко може да се прави на Луната. Но още от самото начало решихме тя да не се използва с рекламна или с комерциална цел. Луната не е ничия собственост и не може да бъде културно или идейно колонизирана. Целта на това интервю е да направи дейността ни прозрачна пред обществото. Желанието ни е в бъдеще решенията ни да се съблюдават от специална комисия към ООН. Сред приоритетите ни са достиженията на културното и историческо наследство на цивилизацията ни. Например, рисунките от платото Наска. Те непрекъснато се рушат. Затова ги възпроизведахме на Луната, дори в подкрепа на тезата, че са направени, за да се наблюдават от космоса. По същата причина възпроизведахме и пиктограмното послание с информация за човешката цивилизация, която беше изпратена на космическия кораб Voyager. Мисията му е, пътувайки из космоса, да предаде тая информация при евентуална среща с други цивилизации. Ние направихме стационарен вариант на това послание, което може да се окаже доста по-ефективно. Нарисувахме графичния еквивалент на човешката ДНК, формулата на златното сечение, кръгът с човешките пропорции на Леонардо да Винчи. Изписахме фрази от световното поетично наследство, музикални партитури на произведения като Луната, Соната и други. Приключихме доскоро останала секретна операция по умиротворяване на войнстващия ислямски фундаментализъм. Знаем какво огромно значение има Луната в ислямската култура. Затова изписахме възлови фрази с позитивно звучение от суфи поезията. Всъщност те са в основата на исляма и именно това го родее, а не разделя от останалия свят. В момента осъществяваме един много мащабен проект съвместно с института на доктор Масаро Емото. Всеизвестна е неговата теория за паметта на водата. Той провежда експерименти, като подлага водата на различни влияния. Изречено или написано слово, образ, музика и така нататък. Под въздействието им тя образува различен тип кристали. Красиви и симетрични при положително послание и безформени и аморфни при отрицателно. Водата запаметява подадената информация и на своя ред я предава на всичко, до което се докосне. Като имаме предвид, че 2/3 от планетата ни и 70% от телата ни са вода, като знаем какво огромно влияние има Луната върху световния океан, приливи, отливи, като знаем какво въздействие има върху психиката на всяко живо същество, този експеримент наистина може да промени фундаментално живота на Земята и представата ни за Вселената. Това е страшно мощна енергия, ако бъде овладяна, но може ли да се окаже опасна, ако не е защитена от нечисти помисли и намерения? Това, че електричеството може да бъде опасно, ако не се използва правилно, не ни кара да го тречем. Естествено е, че сме помислили за защита на управляващата система.
ползваме много прости кодове и по тая причина не пробиваеме. Истината е, че самата система има собствена защита. То е нещо като естествен имунитет. Вселената безпогрешно разпознава доброто, защото то е в основата на нейния генезис. За да се получи контакт, трябва да има минус и плюс. Ако има само минус, няма контакт. Ако има два минуса, също. Само при положителен импулс може да се получи късо съединение, съответно контакт. Как виждате бъдещето развитие на института? Няма ли в скоро време Луната да бъде запълнена от артефакти? Каква ще бъде дейността ви, когато това се случи и когато посланията ви няма да са актуални? За добро или за зло, в близко или по-далечно бъдеще, виждам Луната да бъде населена. Много е важно преди това тя да бъде наситена с положителна енергия. Надявам се да не бъде парцелирана като в Клондайк или застроена като в българското Черноморие. Нека поне там да не допускаме грешките, които сме правили на Земята. Нека не се държим на Луната по грозния начин, по който го правим тук. С идеята за превъзходството ни като доминираш биологичен вид, с измамното чувство за собственост на милиарди раздробени и оградени с стегани огради парчета от нашата планета. Да пристъпим на Луната внимателно и с чувство за респект, така както се влиза в музей. Тя трябва да се превърне в резерват, по-скоро в своеобразна банка, съхраняваща информация за достиженията на човешката цивилизация. Нека Луната остане територия, защитена от прагматичните ни и материални интереси, да се запази като пространство, обитавано единствено от човешкия дух. Благодаря ви много! Беше изключително интересно за нашите зрители. За вас предава на живо от Центъра по лунна мелиорация Деница Сколева.